Добър вечер! Тази нощ превляванията и грамотевичната дейност в западната половина от страната ще спрат. Утре на Великден минималните температури ще са между 10 и 15 градуса. Преди обяд ще има и слънчеви часове, но по-късно над източна България ще има по-значителна облачност. Главно след обяд ще превали и прегърми. По Черноморието и в Добруджа ще духа до умерен вятър. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса, на места и до 30. Преди обяд над планините ще е предимно слънчево. По-късно на много места ще има превалявания и грамотевици. Вятърът по билата ще е умерен, но по време на грамотевична дейност ще се усилва. Утре на места в източните, северозападните и планинските райони на Балканите ще има краткотрайни превалявания, придружени от грамотевици и временно усилване на вятъра. Температурите обаче ще останат по-високи от обичайните за началото на май. Валежи ще има не само на Балканите, но и на много места в Европейска Русия, Централното Средиземноморие и в района на Алпите. Значителни ще бъдат количествата в Северна Италия. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа и Пиренейския полуостров ще бъде слънчево. Над Северна Европа времето ще бъде облачно, хладно и на много места ще превалява дъжд, а в планините на Скандинавския полуостров сняг. У нас в понеделник над източна България ще бъде слънчево, а над западна ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и след обяд на отделни места ще превали. Във вторник и сряда ще има временни увеличения на облачността, но почти без валежи. Температурите ще са с градус 2 по-ниски. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер!